Здрасти. Обичам круасан с пистакио. Поехме вече на път към Димитровград, но преди това се отбиваме за една горно-оряховска скара. В Димитровград ще разтоварим някои неща и ще пътуваме заедно в една кола към Турция. Айде на кебабчетата! Добър ден, това е Борислав Илиев, вечният бесен шофьор. Тук сме цялото семейство. Без купър. Така малко синематик бюро. Ето записах с круасан, после ядох хот-дог, горно-оряховска. Ям баница с панак и сирене. И ходи на фитнес. Здрасти. Обичам круасан с пистакио. Минахме българската граница. На 20 минути съм. Спах 8 часа и половина във вода. И сме на Duty Free Shop. Теди ще харчи пари. Няма. Само да видя една чанта. Виж трон за 50. Оле, това ще е много гаден дрон. Цигари колко струват на границата? 15 евро. 10. Добре. Вземи си още 5-6. Колко не мога да изнеса ползва? В България може със сигурност повече. Ма ние ще минем по пътя, може да вземе. 30. Всички можем да си купим по една. 3 лева на кутия ли бе? Какво? Дай да вземем всичко. Толкова много време ми отнема да го сметна. Време My brain isn't brain, Сайтан. Нямате халати. Като цяло стаята изглежда много добре, не е голяма, но има голямо легло. Няма халати. Надявахме се да има халати, защото обичаме да спим по халати в леглото, когато сме на хотел. Какво мислите за стаята? Вижте какви води има, чакайте. Не са ни заредили мини бара, обаче са ни оставили такава водичка, тъй е пластмаса и отгоре фолио. Добре, това е чаша опакована. Да, това е чаша. Това е топло в момента. Топло? Да, ти може да си разтвориш днес кафе спокойно. Обаче има хладилник, вътре на такова. Аз не бих пил, защото кой знае колко време си тази вода вътре. Бе, това го има, да. Пластик. Иначе какъвто е environment. Маля как бих пила чайче. Платихме за 2 стаи 600 лева за 2 нощувки. Също така може да вземем закуска за 300 лири на човек. Което 30 лева? 30 лева? 50. Колко са 300 лева? 60 лева са 30 лева. Интересуваме 300 лири колко? Не смятам. 60 лева са 30. 300 лири са 15. Ако госпожата ми гледа това по математика, съжалявам. Общо взето, стаята е добре, изглежда чиста, има някакви бележки нарочно оставени, например туалетната имаше един стикер, за да се види, че е почистена, който само ако я използваш се отлепя и така нататък. И добро утро пак, вече официално. Вече сме готови да тръгваме, като решихме да не закусваме. Къде ще отидем първо, нямаме представа. Набелязали сме си няколко места. Няма. Видяхме се с Боби и с Иринка. Те закусваха, пиха кафе и ядоха бюрек.
и се разбрахме да се срещнем в магазина за мебели, който ни беше препоръчан. Ние решихме да отидем там пеша. На 40 минути е пеша, но ще ни дойде добре като са добро утро. А пък те ще дойдат с колата. След това заедно отиваме към центъра и след това отиваме да видим още малко магазини за мебели. Най-подходящия ден за пазар е събота. Днес е събота. Други добри дни за шопинг са понеделник, сряда и петък. Направо цялата седмица. Популярни шопинг спирки са Синия пазар, стария мол Марги, големия мол Ераста и магазин Мигрос. Той са турските Мигос. Миго! И се отиде да купи вода и научи нова дума. О, забравяха. Нещо ви глюне. А ти искаш ли добро утро или не, искам. Знам как да кажа здрасти, искам да знам как да кажа чао. Всичките им знаци са странни и изкривени. Оле, да. Благодаря. Уха. Знам само, че загубихме Боби и Иринка в магазина. Тук може да цъкаш табла, тук има шах, това е масата, а не е поставено. Оле, това не е готино. Къде е? Да. И може да се смени да маската. Може да е кожено. Харесахме си диван. Не е удобно. Мода център е тук. Заповядайте, хубави модели имаме, качествени неща имаме, това да ви кажем. Това на шефа дъщерята, аз тук помагам, работя, това да ви кажем, обясняваме, че мода център пълно качество с стоките. Току-що ни дадоха да опитаме Тама. гевреци с халва. Геврек с халва. Е, този пак. Нали казала за закуска да ядем за това. Тама, ма не се сукрете. Това е... Ще дадат да дадеш. Да, Бях им дочете. Кой мен айран getireceğim. Аз нямам думи от да прием. Да, наистина. Тайна литри айран. Точината, 70, дължината 150. 150 лева, 150. 50 са две ще са различни. Ти ще го направиш вече да са повече. Приключихме успешно поръчката. В този плик, който ви дават, може да намерите разписката на това, което сте решили да закупите, като се налага да платите само 50% от сумата. Безплатна ви е доставката и вече когато ви доставят продуктите, трябва да заплатите останалата сума. Всичко е качествено. Човека носи кюфтета. Адам бе кюфтеке. Иди да го намериш това в Икеа. Гиди башка еде, да болам аз. Дойдохме да си купим мебели и човека ни на гостина права, аз не мога да повярвам. Никога не съм пипала дроб. Това представлява. Традиционно е. Таваджигер, така ли се казва? Таваджигер, да. Таваджигер. Това кюфте е телешко, е брутално. Орден марка. Камина даже не продаваха в магазина. Но си намерихме. А сега сме се запътили към друг магазин с кухни. И ни води шефа с колата. Тръгна от другия магазин и ни показва пътя. Поканиха ни на сватба. Да. Другия месец, август.
На 30 август, другия месец. Другата година. На 30 август сме канени на сватба на дъщерята на собственика на магазина. Просто не е за вярване колко дружелюбни са хората и... Сега ще видим. Да остане батерия за останалото, което трябва да снимаме. Това е като подъни. Това е подъни. Наистина. Това май е камък. Да. Ами, готови сме. Дадохме размери за кухня. Ще ни изготвят оферта. Имаме точно толкова батерия физически, точно колкото има камерата. Да, на една чертичка сме. Yeah, the revolution, y'all. Yeah, the revolution. The revolution, y'all, will not be televised. Yeah, you gotta wake up, open your eyes, Make a change in your and life. find a new way of living. Отбихме се само до мола, хапнахме баклава, взехме си по една водичка. Теди я боли главата и взехме някакви парацетамол взехме да пие едно хапче, да мине главата и искаме да си намерим някъде някакъв пазар да ходим, обаче няма пазари и сме много далече и ще видим какво ще правим. Да, после. Everybody look into my life. Tell me what you see. The perseverance of a young man sitting is so free. LA Mac be the champ, but still fighting the struggle. They couldn't. Намираме се на синия пазар в Одрин. Тук може да намерите всичко от зелена салата до чорапи на Nike за 10 лева, 12 дрехи. Kinda thin and I look real suspicious like a one-eyed crook. Saint Loco is the city I claim, not in the game, but I'm bang. Don't try me, I ain't new to this thing. Consequences and repercussions. Давай, пробай казандибите, Теди. Вкусно е, нали? Давай си пляшчето сега. Крем карамел е. Да. Това е гадно, нали? Мляко с ориз. Ама сякаш ма ванилия. Има и ванилия и жълтъци има вътре и е запечено. Да. Като крем карамел с ориз. Нещо такова. Бари. Ютубър? Ютубър, да. Малко фотограф, България също за мен. Инстаграм имаш ли? Няма бе. Няма. Мадам има, проблем. Някакви думи там. Да, ядохме се като свине. 4 души, ядохме 4 основни. 4 основни плюс един лахмаджун. 3 десерта с една топка, едно пепси, 2 води, излезе с една топка сладолед, излезе 120 лева, 2400 лири. И аз преведох едно нещо от касовата бележка и пишеше екстра белина, 50 лири. И ми стана странно. Нищо, оставиха му на човека бъкшиш, ама да. Взето беше много готино, ядох казан диби, Теди яде кюнефе, мама яде сутляч. Ама ти кюнефе беше скандално просто, не сега Теодора. Аз много исках да ям кюнефе, но беше любимия ми десерт е казан диби. Моя си става кюнефе. Ама не, кюнефето е топ тайр просто. Не, казан диби. Добре. Сабим. Сега на ядени на кучета трябва да се прибереме. Хайде, до после. И този ден приключи и стаята ни вече изглежда ето така. Утре си тръгваме, след като посетим последно един друг пазар. Добро утро! Днес станахме по-рано и си приготвихме багажа за освобождаване от стаята. В 12 часа трябва да освободим. Сега е 9. Ще потърсим къде може да пием кафе, тъй като все още не сме пили турско кафе, а си тръгваме може би към 4 часа днес, след обед. И аз много искам да намеря гевреците с халва.
Какво предстои днес? Ще отидем последно на пазар, там където може да скупим перилни препарати, може би някоя друга дрежка. И после потегляме към Димитровград за смяна на колите. Ако изглежда така, че съм със същата тениска, да, със същата тениска съм. С нощи се окапах с кайма. Обаче изпрах, тази стрим беше изсъхнала и се обрах. Тъй като нямаме абсолютно никакви пари, нито в български лева, нито в лири, вчера всичко прахосахме, търсим банкомат, който да не взима евентуално 8% лихва, но майката и бащата на са проверили други 4 до мястото, на което бяхме вчера, и те също са били с лихва, а сега сме до някаква банка. Се надяваме да е малко по-различна ситуацията. Това е банката, която имаше банкомат, на който успяхме да изтеглим пари, без да ни теглят такса, след като си прехвърлихме парите на Револют и ги конвертирахме в турски лири. Не сме пробвали опцията да не ги конвертираме и да видим дали има такса, но може би пак няма да има. Въгъл има банкомат на Евронет. Такъв малък банкомат. Аз нямам пари, отиваме за работа. Аз вчера си такова. Вчера си вращаме всичките пари. Ама не е с халва. Така изглежда колата преди пазара. Багажника е тотално пълен на дупка до дупка. И тук има още една чанта. Така че каквото решим да купуваме, ще се намира под седалките и ще си го пушкаме ето. Толкова много фути, че няма да го обработвам аз. Как да няма? Така няма. Как да няма? Стотинка ли е зайче? 2 лева и 15. В момента се намираме на центъра. Тук има огромно разнообразие от магазини за дрехи, магници и всякакви неща, но не бързайте да си купувате от първата будка каквито и да е било продукти. Наистина има голямо разнообразие и цените са различни навсякъде. Та може да попаднете на по-добра цена, ако сте по-търпеливи. Много често виждаме The North Face, якета, Nike, всякакви такива реплики и са по 900 якето North Face. 900 лири, което е 45 лева за зимно яке на The North Face. Чорапи от Никет. 34, което е лев 50 за бройка. Какво? 50 бройката. И отиваш и даваш 30 кинта в магазина на Nike за 2 чифта. За 3 чифта. Оле! 30 кинта, тук са 3,50. Смятай. Кажете за или против репликите сте. Вземи си да имаш нужда. Този пакет от 12 чифта е 7 лева. 6, 9, 12, 12 чифта, да. Ето. Може да плащате и в лева, и в лири, и на повече места и в евро. В търсене сме на кафе на пясък. Или още познат от турците като Кюмюзеринде кафе. Боби и Иринка са виждали такова предишния път, в който са идвали тук в Одрин, обаче сега не го намираме и местните не знаят за такова. Едно момиче не знаеш само. Добре, едно момиче. Но все пак се разхождаме и аз междувременно си търся геврега с халва. Беше много вкусен. Часово.
чаша ли ще вземеш? Натоварих си магарието. Да го ползват за кон сам. Купихме 3 праха за пране, 2 омекотителя, ароматизатор, мокри кърпички, като всички са по 5 литра праховете за пране. Всичко това за около 40 лева. Ето така изглежда колата след последния шопинг. Готови ли сте? И най-накрая сме в България, обаче не сме си вкъщи във Варна, ами сме в Ямбол. Какво правим в Ямбол? Ами почна да се замрачава, имаше ужасен дъжд и не можех да шофирам повече. Чакай, забравих да отбележа, че имах и главоболие. Аз вече забравих, но от светлините на колите и моето главоболие почна да ми става много зле. Всъщност бяхме малко след Ямбол и потърсихме в Booking хотел и се върнахме обратно, защото Ямбол беше най-близкия град. 20 минути шофирахме обратно и вече сме в хотела и ме е много по-добре. Поръчахме си храна. Ще нощуваме тук и сутринта пътуваме към Варна да си вземем купър от хотела и да започнем с работната седмица. Може би всичко това нямаше да се случи, ако не се бяхме забавили толкова много на митницата. От към българската страна чакахме около 40 минути, имаше 5 гишета отворени, все пак супер много коли и стана много бавно. Затова и вече се беше смрачило по време на пътя обратно към вкъщи. Но пък нямаше проблеми, поне не ни караха да си изкарваме багажа и да им показваме какво има вътре. Когато вече беше нашия ред, минахме много бързо. И ако трябва да оценим с няколко изречения нашата разходка до Турция за 2 дни и половина. Бих обзавел още един апартамент. Оттам. Да. Беше готино, ефтино. Много мизерно в Одрин обаче. Направо. Има много прах. Мирише много на някакви такова филмс, на изгорени. На горива. На гориво изгорено такова. Не, според нас, не е много приятно място да живееш там, но е изключително изгодно да си пазаруваш, било то прах за пране или мебели и да се запознаеш с тяхната кухня. Хапнахме си много вкусно, бяхме обслужени и в мебелната къща, и във всеки ресторант, в който седнахме с огромна топлота и просто си личеше, че хората, които работят там, работят с удоволствие. Без значение дали ще влезете и няма да си купите нищо, но ще накарате човека да ти потърси различни размери и така нататък. Просто беше много интересен, различен експириенс от това, което би ни се случило в България. Да, искаме следващия път да отидем до Истанбул, но мисля, че със сигурност ако трябва да обзаведем апартамента някак, ще се върнем именно в Турция. Да, със сигурност. Спорт един брой, легалце, и остана едно.